моята история. Това съм аз, това е моят клас, тук аз се дипломирам. Един хубав ден, прибирайки се от училище, получих знак. Съдбата ми посочваше правия път и аз се вслушах в нея. Реших да пробвам и кандидатствам в Технически университет Варна. Малко по-късно получих отговор. Бях приета и това ще е моят университет. И моето приключение започна. Вече съм студентка, първи курс, Технически университет Варна. Това ще е моят университет през следващите години. А сега малко изследване на коридорите и залите му. Денят ми започва така. Ставане рано. Лека спортна загрявка. Учене. И разпускане след дългия студентски ден. Това води до късно лягане. Винаги идва сесия. Така достигнах до дипломирането си. След хубавите студентски мигове, дойде време и за истинският живот. След години, когато дъщеря ми завърши и дойде нейния ред, тя избра ТУ Варна. Надявам се да има хубави спомени от моят университет, който вече и нейния.